Здравейте! В предишни материали бях ви показал как да добавите бота на Google BG в програмата Yazzel, също така Google.com и другите ботове, които се използват Google. Бях ви показал как бързо да съберете серпа за бърз анализ на топа. Сега ще ви покажа как бързо да определите релевантните страници за голям списък от ключови думи, които имате. За целта отивате на инструменти, отивате на сайт и определение на релевантните страници. Тук избирате бота Google BG, който вие сте го добавили предварително. Тук съм приготвил един свой сайт. Добавяме адреса на сайта и добавяме ключовите думи, които предварително съм подготвил. Нарочно съм взел по-голям списък. Сами разбирате, че такъв голям списък на ръка да се определи коя е релевантна страница е сложно. Тук става много бързо. Значи, след като пейстим списъка, даваме бутона да проверява и от тук нататък вече ето прозореца, тук започва да се определя за всяка ключова дума коя страница е релевантна според Google. И благодарение след това на този анализ вече може да почнете да работите по тези ключови думи и по тези страници, които трябва да излизат в серпа. Този метод е удобен, когато работите по трафикова оптимизация, т.е. оптимизация на нискочастотни и средночастотни думи, когато трябва да изкарате голям брой страници в серпа, благодарение единствено, примерно, на линкването вътре в самия сайт. Така че надявам се този материал да ви е бил полезен.